Добре, ще в едно видео, в което ще гледаме смешни видеа, за да видиме, нали, и когато се разсмееме, видеото приключва и да видим дали ще се разсмееме. Оставете по един лайк, абонирайте се с камбанката, за да ви излизате известия, когато качвам видео. И да се надяваме да не се засмея. Добре. И започваме с Bad Boy Better Watch This, Try Not to Watch Funny Video. С това видео ще се засмея на него. Започваме с